Да преподаваш на бежанци и мигранти е мисия, това каза за посвета и у нас един белгийски учител, който е сред 10-те финалисти в конкурса за глобална учителска награда The Global Teachers Prize 2017. За отличието на стойност 1 милион долара бяха номинирани и трима български учители, за които ви разказахме в ефира на БНТ. Те не успяха да достигнат до финала, но това не ги отказва да прилагат своите иновативни идеи в преподаването. Стремеж за промяна на начина на преподаване открихме и в стила на белгийския учител Коан Тимърс. Благойци Целков се срещна с него. Някога предприятие за преработване на въглища, днес училище за възрастни, което дава професия. Училището е разположено в района на град Хаселт, индустриална зона в Белгия, която граничи с Холандия. Преди 60 години тук е бил открит цех за преработване на злато. Много хора от Турция, Марокко, Полша, Италия, Гърция идват тук, за да работят във фабриката. Фабриката спира да функционира, а белгийската държава решава да изгради училище за преквалификация на работилите в нея. Училище за възрастни. В момента се намираме в старата сграда, самата фабрика. До нея топла връзка бяха изградени класните стаи. В училището основно се обучават белгийци и холандци. Едни идват, за да усъвършенстват хоби, други търсят професия. Все повече обаче възпитаници на училището са бежанци от Сирия, хора от Турция и дори България. Обучението е безплатно и се финансира от Образователното министерство на Белгия. Уроците по холандски са задължителни. Всеки може да избере какъв занят иска да научи, като за това получава сертификат. Коан Тимърс е учител по веб-дизайн и програмиране. Тези, които учат веб-дизайн само за хоби, идват веднъж седмично. Втората ми група е за хора, които се надяват това умение да се превърне в тяхна бъдеща професия. Те учат всеки ден. Причината белгийската държава да номинира Коан за глобалната учителска награда, обаче е неговото хоби. В свободното си време той обучава по скайп деца от цяла Африка, жертви на войната. Започва сам този проект. Учениците обаче достигат 200 000. Затова присъединих към тази кауза над 100 учители от различни точки на света. В момента аз отговарям за 150 деца. Използвам това, за да преподавам уроци и по толерантност на местните ученици. По скайп правим общи класове. Децата нямат бариери и предразсъдъци. Бариера, благородната кауза на Коан, за сега е липсата на електричество и постоянен интернет в много части на Африка. Ако спечели 1 милион щатски долара от глобалната кампания за вдъхновяващи учители, Коан е решен да изгради училищни сгради и соларни панели, които да му проправят път до повече деца, жадни за знания. Всеки от нас е имал учители, които са го вдъхновявали, които са променили живота му. Много деца обаче нямат достъп до този шанс. Ние им го дължим, защото те имат мечти, също като нашите. Учител на два континента в няколко часови зони. Коан е убеден, че всеки от нас държи ключа на промяната.